Здравейте, драги приятели и скъпи предприемачи! Днес искам да ви дам отговор на един много семпъл въпрос. Искам отговора също да бъде толкова семпъл и лесен. Така че няма много да увъртна в началото, тъй като съм много разговорлив. Искам да отговоря на въпроса колко често трябва да публикуваме в социалните мрежи. И първото нещо, което искам да направя е да разгранича социалните мрежи. Най-вече ще говоря за YouTube, Facebook и Instagram, защото са най-нашумелите или най-използваните в България. Примерно Twitter и Pinterest в България не са толкова сериозно навлезли. Така че, колко често трябва да публикуваме в социалните мрежи? Разбира се, това е много строго индивидуално, няма някакво златно правило, но имайки предвид, че всяка социална мрежа има различен вид култура и различен вид алгоритъм, има и някаква различна логика. Така че, ако говорим за Facebook, според мен във Facebook като публикации може да се публикувате колкото искате. Колкото повече, толкова по-добре, защото така ли е, че Facebook не показва всички тези публикации наведнъж на всички хора, които следват Facebook страницата ви. Съответно, колкото повече публикувате, толкова по-вероятно е да бъдат показани на повече хора. Но ако публикувате, примерно, една на ден, е окей, но ако публикувате 10 на ден, пак е окей. Примерно следвам страници от рода на Business Insider, които публикуват десетки постове на ден, блокпостове и всякакви такива видеа, и тъй като Facebook анализира моето поведение и техните постове, на мен ми показва само от време на време тези, които наистина биха ми били интересни, и аз винаги ги отварям, защото наистина са ми интересни. Алгоритма работи добре, но по-голямата част от публикациите аз не ги виждам. Съответно, във Facebook можете съвсем спокойно да публикувате един куп съдържание винаги, когато е смислено. Не намаляйте качеството на публикациите за сметка на количеството толкова, защото все пак искате, когато някой човек го види, той да бъде ангажиран по някакъв начин. Искате той да го прочете, да кликне, да отвори, да купи или нещо такова. Ако намалите много качеството, по-малко хора ще кликват, по-малко хора ще ги поглеждат и Facebook ще ги препоръчва на по-малко хора, така че няма да спечелите много повече. Та, във Facebook колкото може повече. В Instagram е някъде по средата. В Instagram фида или нормалните публикации на Instagram е хубаво от една до две на ден публикации, но да не са по едно и също време. Не да публикувате две снимки една след друга, а примерно една сутринта и една по обяд. Защото понякога Instagram показва няколко публикации от един същ човек подред, и когато аз видя 5 почти еднакви снимки от някой, който е решил просто да качи снимки от пътуването си, почти еднакви последователно, много често спирам да следвам този човек, защото означава, че той не се замисля как да ми предоставя едно качествено съдържание, просто бълва един куп съдържание, което на мен най-вероятно няма да ми свърши работа. Съответно спирам да ги следвам. Но ако е през няколко часа, няма проблем. Една, две, дори три публикации. Обаче в Instagram най-мощният инструмент за привличане на клиенти и задържане на аудиторията, това са Instagram сторитата. Instagram сторитата имат брутален ефект в момента. На практика това, което аз лично в моя личен Instagram и също така в Instagram на клиенти, това, което постигаме между 10 и 20% от общия брой последователи, ги достигаме всеки ден с по няколко сторита. И това на практика се равнява на една платена реклама. Само че ние ги постигаме безплатно. Просто защото публикуваме висококачествени сторита. Това рядко го правя, обаче, за да ви дам по-ясна идея, кликнете тук горе, оставям ви линк към страницата в сайта, където директно описваме как го правим. И естествено там се продаваме. В смисъл, идеята е, ако си клиент, да видиш как го правим, за да ни се обадиш и да го правим за тебе. Но дори да не искаш да ни наемеш нас за нещо такова, отвори страницата в сайта и виж как го правим, за да ти дойдат идеи как можеш и ти да го правиш. Съответно, сторитата могат да бъдат много повече и няма да бъдат досадни. Напротив, там най-доброто е да публикуваш през половин-един час стори. Имам познати с бизнеси, които публикуват по 10-15 сторита на ден и продължават да го правят, защото им излиза изгодно и резултатите са много добри. Така че можеш да публикуваш 10-15-20, ако искаш, стига, както казах и преди, съдържанието да е качествено и в интерес на твоите потенциални клиенти. Така че там можеш да бълваш колкото искаш и наистина да бъде продуктивно. Колкото повече, толкова по-добре.
Няма нужда всичко да е с някакъв перфектен професионален дизайн. Могат да бъдат и селфита, могат да бъдат и снимки, обикновени снимки на продуктите. Ето, примерно този химикал, снимам го по интересен начин върху тефтера, за да го сложа в стандартната му обстановка на един химикал около тефтер или отгоре върху черната корица и го снимам и го качвам като Instagram Story. Бум, готово. Правя промоция на химикала. Сега, третата социална мрежа обаче е YouTube. И там има нещо интересно. В YouTube минимума са 1-2 видеа на седмица, ако искаш алгоритма да те вземе на сериозно и да започне да те промотира така, че все повече хора да виждат видеята ти. Но, колко максимум? Ако казвам, че минимум са 1-2, препоръчителните са 2-3, най-доброто, което можеш да направиш за алгоритма, е да публикуваш почти или всеки ден видео. Но там въпросът е, че трябва много да наблегнеш на съдържанието. Съдържанието трябва да бъде качествено, така че хората да знаят, че когато видят твое видео, когато го гледат, те ще научат нещо или ще... В YouTube на практика или трябва да е образователно съдържание, или забавно съдържание, или вдъхновяващо съдържание. Един от тези три типа. Ако смесиш и трите типа, тогава вече е бомба. Хем да е образователно, хем да е забавно, хем пък да вдъхновява. Съответно, ако можеш да поддържаш достатъчно високо качество, публикувай и всеки ден, ако искаш. Аз в момента в главния ми личен канал публикувам почти всеки ден видеа. Резултатът е брутално добър. 100% повишаване на статистиките за само две седмици. 100% спрямо миналия месец. С само две седмици работа, почти всеки ден качване на видео. Съответно, там зависи от това колко можете да инвестирате като време или финанси, ако нямате времето, за качествено съдържание в формата на видео, за да публикувате възможно най-често. Но никога повече от едно видео на ден, защото с това ще постигнете много подобен ефект на този, който ви казах в Instagram фида. Ако аз съм абониран за вашия канал и съм кликнал върху камбанката, между другото не е лоша идея да го направите, абонирайте се, кликнете върху камбанката и кликнете върху това, върху опцията винаги да получавате всички нотификации от нас, по този начин ще получите всяко едно видео. Но какво ще се случи, ако аз утре кача 3 видеа? Това, което ще се случи, е, че телефона ви ще извибрира 3 пъти за един ден и ще видите FlashGate е качил ново видео и ще си кажете, това малко става досадно, и ще се махнете към банката и няма да получавате повече нотификации. Това е проблем. Съответно, аз поддържам 2 видеа на седмица средно, понякога стигаме и до 3, но не повече от 1 на ден, в никакъв случай, за да не станем досадни на хората, дори и да сме способни да създаваме качествено съдържание в голям обем. Така че, YouTube, правилото, според мен, една правилна стратегия е от 2 до 5-7 видеа на седмица, в случай, че можете да ги поддържате, не повече, но не по-малко от 2, ако искате да имате наистина един малко по-ускорен растеж. Едно видео на седмица е абсолютен минимум, за да може самия алгоритъм да ви приеме на сериозно и да си каже, окей, този човек на сериозно се е захванал, чакай да покажа тия видеа на другите, може да ми е интересно. Нали? Но мои добри приятели, които изцяло са ориентирани към YouTube и от това живеят, и е сериозен бизнес за тях, те качват по едно видео на ден, с брутално качествено съдържание, просто разбиват. Говорим за 2, 3, 4 милиона абонати, които имат и растат с хиляди на ден. Хиляди на ден. В момента канал на FlashGate има малко над 100. Представете ли, сте растат с хиляди на ден. Аз в главния ми канал, който е за фотография на испански, раста с абонатите, които има FlashGate в момента, с толкова раста на ден там. Над 100 на ден. Окей, но всеки канал е различен, с различно темпо и различна честота на качване и различно качество. Ако някой се е зачудил, примерно, добре, ако имам блог, ами приложете просто същата логика и същата стратегия. Един блог, ако главно имате абонати, които получават имейл всеки път, когато направите публикация, ами препоръчвам ви между 1 и 3 на седмица, но ако нямате последователи, които да получават със сигурност уведомление на момента, когато сте направили някаква публикация и разчитате на Facebook за това, правете колкото можете повече, пак без да жертвате качество. Така че, мисля, че съм ви отговорил на повечето вероятни въпроси, които можете да ми зададете в тая сфера, но ако имате други, както казах, в описанието с удоволствие ще ви отговоря. Аз съм Илиан Маринов от FlashGate. Надявам се да се видим отново в следващото видео. До тогава, до нови срещи! Чао!